Тема. Сега продължаваме с останалото, което имаме в предаването. Блокада с жива верига в центъра на Нови Хан подготвят местните жители заради пренасочването на товарните камиони от магистрала Тракия през близкото до София село. Наложителен ремонт на един от виадуктите на автобана стана причина да се отбиват тези огромни тирове, за да се избягват огромните тапи в навечерието на почивните дни, обаче се стига до друг проблем. И какво ще се случва днес? Протестиращите ще препречват пътя на камионите с телата си и ще ги връщат обратно към магистралата, за да създадат неудобство на пътуващите. Причина за тези техни действия са зачестилите инциденти и пораженията върху дублиращото трасе, което минава през центъра на Нови Хан. Румен Бахов е на мястото сега, за да ни каже повече и за проблема, и за решението, което са намерили местните хора. Добро утро! Добро утро! Румен, дали ни чува? Може би да му дадат знак? Да. Добро утро! Добро. Здравейте, уважаеми колеги Мира, Вики и на всички, които ни гледат. Искам да ви кажа, че се намираме на центъра на Нови Хан, близо до София. Александър Стоичков, кмет на Нови Хан, здравейте. Добро утро. Сега моля да дадете знак на нашите демонстратори, за да обясним защо сме тук. Сповядайте, скъпи. А пък аз се извинявам, че малко късно разбрах защо сме тук. На колегите от апаратната само да обясня, само за момент. Колеги, ето, телефона ми беше набран през цялото време. Така, господин Стоичков, това е демонстрация на това, което ще се случи до вечера. Точно така. До вечера в 17 часа планираме по същия начин, без естествено да затваряме изцяло пътя, просто пресичайки да попречим на тежкотоварния трафик, който следва да бъде пренасочен през територията на селото, да преминава и да го върнем обратно в движението на 14 км на магистрала Тракия. Така, на магистрала Тракия на 20 км и 500 метър, мисля, че беше, има голяма пробойна. Има един кратер, който е в активната лента за движение посока Бургас. Точно така. По тази причина, тежкотоварния трафик, благодаря ви за сега, спираме. Всъщност продължаваме. Тежкотоварния трафик, продължавайте, моля ви. Законно ли е това, което правят тия хора? Защо да не е законно? Дали, обаче искам да ви кажа, че пък от страна на тези вдясно на нас, които колегата ми е оператор, започват да се връщат, господин Стоичко. Виждате ли, обръщат заради вас. Сега в момента вие сте най-псуваният човек тук, на центъра на Нови Хан. В момента не. Най-вероятно ще се случи до вечера в 17 часа това нещо, но това е с цел да превантираме инцидент, който би следвало да се случи, надявам се, не, с нашите деца. Нашите действия са провокирани вследствие на това, че имахме изкуствени неравности, които, да, бяха изградени без съществуващ такъв проект, но бяха с нужната по закон височина, ширина, бяха обозначени с хоризонтална и вертикална пътна маркировка и не представляваха опасност за ПТП. Стига толкова, нека да пропуснем трафика, както до вечера господин Стоичков ще го пропусне. Тежко товарния трафик, отбит от автомагистрала Тракия, днес ще бъде отбит, както почти всеки ден, в 14 следобед до 20 часа до вечера. Утре събота, на 6 май, от 8 сутринта до 14 часа. Хиляди тирове ще минат през центъра на Нови Хан. Това е протеста на местните хора. Здравейте! Извинявайте, казахте ми, че децата много трудно пресичат понякога тук. Особено в следобедните часове, когато тежкотоварният трафик от автомагистрала Тракия бива пренасочен през една много оживена улица, но всъщност тя е част от републикански път. Да, републикански път е, но тук в близост. Това е парка. Училището, детската градина е на близост, площадката, на която карат тротинетки и колела. Т.е. тук постоянно има огромен поток на деца. И тирове. Тирове, с да. Каква скорост карат? Когато има препятствия, които да ги ограничават, по-спокойно, много пъти с недопустима. И опасна. Със сигурност. Добре. Как е тук? Господин кмете, може ли да организирате отново демонстрация? Как е тук? Как е? Опитваме се да покажем, че не е редно това, което се случва, махането на препятствията, както всъщност махнаха ви легналия полицай. Да, легналите полицай. Вие много страдате за този легнал полицай. Абсолютно да, защото тук има страшно много деца. Не знам дали сте наясно, но даже на 16-та година, мисля, че станахме с най-много приръст, нали. И е проблем, постоянно летят децата, постоянно дали ще пресичат, дали по тротуарите се движат. Има страшно много трафик и това си е проблем. Ето сега, даже ще видите, нали? Да, този тир обаче няма как да не намали. Надявам се поне да намали.
Не, намалят, да. Нали, доколкото е възможно. А до вечера когато... или по-скоро след обед, какво е положението тук? Страшно е. Опашки до магистралата. Така, опашки от тирове до магистралата. Александър Стоичков с ръцете в джобовете, кмет на Нови Хан. Достолепно се разхожда по пешеходната пътека, готов да блокира трафика в цялата държава. Господин Стоичков, пак да кажа, много ще ви псуват до вечера всички онези, които са тръгнали на път. Тировете ще дойдат до тук, вие ще ги спрете по този начин, след което те отново ще се върнат на магистралата в район на 14 км, ще направят обратен завой и отново ще се върнат към 20, където е голямата тапа заради ремонта. Страшно ще ви псуват. Съжалявам за което, но пак казвам, желаеме АПИ да осъществи адекватна поддръжка и контрол на този път, който преминава през населеното място. Той да бъде обезопасен за пешеходците, да има хоризонтална и вертикална пътна маркировка, защото в последните 15 години отговорността за това нещо е сведена до местните власти, а не до тях. Това е републикански път, нали? Това е републикански път, който за съжаление ние поддържаме. Пешеходните пътеки ние ги реновираме, знаците ги подменяме ние, когато има нужда. Така, до вечер е тук, ще бъде, както се казва, пълен мармалат. Хората ще пресичат през пешеходната пътека, тировете ще бъдат връщани обратно на магистралата. Искрено се надявам всичко да приключи благополучно, ремонта на магистралата да се случи бързо и тировете да бъдат изведени от Нови Хан. Благодаря ви още веднъж, уважаеми колеги. Румен Бахов, за ситуацията след десетилетия на голям бум на строителство на пътна инфраструктура, България се оказва страната с най-малко магистрали на километър, с най-голяма смъртност по пътищата, най-много усъкътени, най-много убити, липса изобщо на обходни маршрути, много често, и републикански път, който републиката не го обгрижва, го обгрижват местните хора. Тотално безобразие, което не може да се побере в никаква ядка, понеже от толкова години е отглеждано това състояние на пътищата, че ще ни преследва поне още толкова. Никаква ядка, в никакъв кратер, най-лошата организация също така да добавим. Част от проблема